Хайде с нас да ви покажем как направихме този iPhone 15 и сменихме счупаното стъкло, за да стане ето това кристално нов дисплей. Без да подменяме дисплея, само сменяме стъклото отгоре. Всичко става в рамките на деня и ето тук може да видите как го направихме. Почистваме първо старото уплътнение и тук виждате телефона отвътре е като нов вече. Сменяме го, слагаме чисто ново и ето това е старото счупено стъкло. Това, което виждате всъщност е, защото залепяме старото стъкло върху ново такова, за да държи малките парченца. А ето това е дисплея с един тънък слой прозрачно лепило, а това е след като почистихме прозрачното лепило. Това е нещото, което държи дисплея към стъклото и сега е време да тестваме. Да видим дали екрана работи и картината е ясна. Ето, виждате, имаме образ и ето тук даже може да видите, нямаме никакво стъкло отгоре, това е само дисплея. Време е да сложим и новото стъкло. Тук виждате как ги издвояваме и е време за крайният резултат. Тук подготвяме уплътнението, след което штракваме дисплея на място и следва да сложим телефона в машината, за да се запечата така, че да бъде устойчив на влага и прах отново. И това е всъщност това, което ви показахме в началото на клипа. Може да видите как дисплей изглежда, все едно тук, що е излязъл от магазина. Няма нито една следа от счупването, което имахме преди това. Телефона изглежда точно както когато пристигна при нас, а този малък ръб, който виждате всъщност е протектор, който поставихме за клиента, за да си спести повторно счупване. Ако и вие имате нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време.